Като Черно море. Да, верно. Уца, мамо, Спейката. Ти са двама човека. Да, двама са. Давай, без вратар са, да. Как са двама, бе? Двама са, бе. Тия Сега има две опции. Като са двама, винаги или са страшно добри, или са страшно малови. Ще пусна на втора. А що не на трета? Не може да фане. Давайте. Добре, бе, там ли Без са? да искам, извинявам. Добре, там не са. Мога да ви купиш една стълба. Нямаме... Ще центрира това, няма да даде работа. Той ще трябва. Я пусна някъде навътре, където. Няма и утре си. 15 човека. Там, където никой не е. Браво ги. Пусни, Богер, пуски! Браво, бе, така. Дали не съм най-добрия? Патак. Не си. Браво. Не, браво се, Багер, че ти си готин. Ти направо да Скипвай емот, не трябва да сме такива. Е така, Двама так. са пак. Това е Уейн Руни. Да видя от кой е вкара, бе. Сулу. Чай да го отмютна оня, чай да го отмютна този. Кой да? Бе, как биш се забравих го? А ние защо се казваме, че биеме двама човека? Ще рада, бе. Да, победа ли е победа? Да, първата ми се хабрира, май. Това победата не пише, че бяха двама човека. Тук. Давайте. Това, така с 90 пасинки друго. Какво ти казах? Тук. Да, аз 90 пасинг, 0 дефендинг. буквално. Парахме. Кай, че съм. Стига. Узунов! Център. Не, бе. Не, бе, Gypsy King. От сам, мамо, паля си цигара. Отка. Браво. На Михаил. Михаил, дясно. Нищо. Виж? Чай, тръгни. Атка. Браво. Узунов, още. Той звук му разбира. Звук. Що те е Не можа да си я фане. Ти много гадно не е Звук ще добри, чак той ме разбира. Добро момче. Good boy. Сега ще я пусне под над... Не успя. Пусни! Добре, би. Ай, го. Би! Какво беше това? То за какво го удари с ръка това, бе? Не съм виновен. Ти е истина. Ти му да хубавото пас, не лошото пас. Виждали ли сте куба на инвалида, ей? Дърве, помистера с нета! Лаги! Моки, Прави се. Добре, тръснах си бюрото, ще прави всичко. Върни. Браво. Не, тук Това ще добра... ще станеш и виж. Бах ти бота! За малко ми изготви. Чакайте. Дай, ако искаш близко да дойда. Пак на тебе чакай. Продължи с глава. Стига си такова гумата, бе, идиот! Кой е идиот? Котката. Утил. Кой? От викаш котка, брат, котката и мяу как са много колата се ре. И аз си го представям, брат. Мяу! Мяу! Извиняй, малко си ме бе. Нищо. Малко не забравя, че е метър без метър. Това направиш, човек. Измисли го, не го измислих. Отдясно. Браво. Това е. Малко съм бавен. И по-скоро си развиваш. Стига си мялко, бе. Викам малко съм бавен, аз викам по-скоро си развиваш. Бързо развиваш се. Леле! Опа. Отдясно, отляво. Аз съм малко с дислексия. Ей тука! Еу! Няма ли да отсада тук? Каква проститутка си видял на
трибуните, брат. Давайте, давайте. Върни. Ще върна на бот. Какъв е това паза, брат? Викам от трубо по земята и вода във въздух. Бах ти скриптираните бота. Добре. Ако така играме срещу Върни. Соколевото, Соколови. същите цигани. Браво, бе! Защо аз съм искал? Няма значение. Па, няма стигна. Абе, братар, как ги Сега хващаш? исках. Чакай. Сега исках и нищо не стана. Тук. Крилото. Другото стана, пак стана. Пусни ме. Чеша лев. Един е лев. Кодзале. Вътре. Още багер. Ти ме пусна с трубово. Абе, стига си мялко, бе. Като не те кефи, пренощи го друга стая. Как сега така спри да дишаш? Да, верно. Ма, брат, той... Браво, само ти кажа, брат, стига игра като идиота, но не става. Добре. Пускай! Сега стъкнах пасови и тега засилих и той се френеш пагат, бал съм го. Иначе видя как тръгнах, затова го изчаках. Браво, бе! Браво, това беше много. Бати паса. Тук нашия пусна. Браво, много добре. Браво, Багя. Пусна ме на Михил, и на мен. Михил е десно. Ай, асистенция искам! Брат, аз се хитам един час. Аз вече нямам. Багя. Аз читам като ненормален, брат. Аз ви искам топката, вие не давате. Браво, само така казвам. Браво, бе. Дайте, представи. Сега се посетя. Бах ти ботката това. Не бе. Кой продължава? Това матч не се лъжи, защо? Матч. Имаш една-две ситуации, аз си замирам. Не бяха една-две, но няма значение. Не бах, това му грозен единя. Съм се напна кривиши на ти. Ако се организираме само на пасове, брат, ще ги биваме с повече от 4 гола. Ние трябва да съжаляваме, че не ги биеме с повече. Да, защото ако... От сама мама, палец цигара. Коме шорте? Вътре! Защо го и пас? Пусни! Да. Долу, лявото крило, вижте ги. Няма стигна. Браво на бот. Ще пусна. Йоня цигани не гледа. Видял как ще пода, успя да стигне. Джон Порк. Пусни! Чуш? Тут ти е ба майката. Че ще пишпирате от... Върни! Багер. Добре, би направо. Добре, така може. Пусни ми Михил. Отваде! Боже. Не, бе! Трябва да се научиш вместо R2 задържа R1, така се слава дрибъла. Задържа R2, когато си свободен. Сега като си притисна там на сандвич, можеш да задържиш R1 и имаше по-голям шанс да вземеш топката. Да се издържиш, да. Браво, Михаил! След спорш по хедера. Използвай такова. Другия плейстайл за хедера, не помня как се казваше. Ако имаш отключен, да. Да отключиш, го използвай. То е много с пъти по-хубав. Защото така няма кой да надскочи. Не ги натискам. Да, човек. Бах ти припаднат. Бах, брат. Няма правим равенство. Трябва да вкараме един.
Ще му подадеш, ще вкара. Да. Не. Драчик! Не. Това беше много вързан гол. Да, верно. Не, това беше много вързан гол, човек. Давайте. Дайте вкараме 2 гола. Да, 60-та минута е. Ей! Тя се стегнаха нещо. Ако вкарат още един. Ако вкарат още един. Тя са дивни Ти стаи. го предизвиквай съдбата, моля те, дай предизвиквай. Те почнаха да се стягат. Те са двама брат, те ни направиха. Аз му направих шпагат пак за червен картон, поне да не беше карал, ама дадаха ми жълч от кара. Дайте. Иначе бях го отнесъл като парче от филия, брат. Буквално. Давай някой да бие друга за глава. Това беше удар, пък това беше пас. Това беше удар, но беше като пас. Няма шанс. Няма така. Ако се пробне, да, ще стигна аз пешки. Бах, какво се случва? Се вкара. Айде, вземите, брат. Те са нарочно бачат на бързо до никъде. С 2 гола преди мен. Какъв ще подава. Ай съм вкара. Ей, бро. Не бе, защо искаш бе, човек? Ми хубаво да подаде, брат. Какво ма прато умръл, брат? Добре, и напред, брат. Добре. Ако искаш близко, така. Късно е малко. Да, видях. Аз съм обаян, моя ходи като заспал. Бе, няма как да паднем от тия, бе. Е така. Давайте. Как съм да засара, бе, брат? Тръгвай, Викторе. Виж, багер. Отвъде. Добре. Ой, пас. Тя май се даваха първото по време просто. Да, бе, да. Те си дава. Ако вкара, брат, не знам. Да мисля, че влезна. Знаеш ко? Следващия път, като има голкик, изчакай ме да дойде при теб. Просто ще си паскам с ботовете. Това е добре. Имаме някакъв малък шанс. Тук, пусне. Така. Браво! Давайте! Мога да му... Давай. Браво, би! Да, бе, човек! Вътре за глава, да нямаш Да повече. влизам ли? Да навлизам ли в наказателно? Виж къде съм. Зонка, пай се. Те вече не смащат. Той те закрият. Да, влезете вътре всички и остане стане. Няма да влизам още. Давай. Айде да. Какво айде, бе, брат? Какво айде, обясни? Действително, че най-низки от всичките повикаш айде. Не, Гол. Да, бе, брат! не. Трябваше да искаш, тъс. Стига, бе, брат. Ай, кажи ми само за какво слайдна. Кое слайдна? Тук. Ти, за какво слайдна? Брат, те Не, без това ще да защо е? вземат. Защо я поиска? Аз бях при топ. Узунов. Айде, Виктор. Дайте. Тук. Айде, бе, твоя бе, брат. Аз се поддавам. 2 часа. Гледай го, Узунов, сега. Гледай го, какво прави. Багера, бе. Кажи ми, че не си видял никой от нашия опит. Кажи ми го. Тук. Няма на тебе. Никой искаш? Но там можеше да ни веде. 3 човека бехме направили. 3 човека. Бе, бате, за какво играме, бе? Бате, чекията. Отзад. Какво нещо? Ти
тия не си знаят краката и падаме от тях 4-1. Не, брат, просто се те балаха първото по време. Абе, какво се ебаваха, бе? Гледай, тия не си знаят краката, направили с 4 атаки за едно по време и вече 4 гола. Няма